дебели. Я после ги сложиш. Поруша го, тупни, тупни го с ръка един път. Още път го тупни. Сега пресегни се и си намокри двете ръце. А така, значи дланите ти трябва да блестят от вода. Добре, айде още малко, тъс ти е доста компромисно. А, чудесно. Почваме да рекаме. Дезинфектант. Слагай двете ръце на пол. Почваш да натискаш. От мен е въртенето, от теб натискането. Правим кооперация тега. Но виж, не само отгоре, но и отгоре, но малко и отстрани. Дигни ръцете, че ти съхнете кожата. Когато ти съхне кожата, не ти е приятно на ръцете. Водата ти е смазката. Само лявата ръка, само дясната, пардон. Само дясната. Сега леко настрани тръгаме. Така. И от тук насетне, Боянчо, тази ти ръка идва отвън, а пък тази влиза вътре. И почваме да работим на стиличките. Я погледна така. Точно така, Боя. Сега, след като трябва да направим, говори легалце за... Само аз малко ще пробвам деца на лагер. Ще направим. След това измерим отвора. Ще го направим малко хълбоче. Ех, ти сте хубави двамата. Много сте хубави. Боби, айде, давай. Действай. Действа той. Приплъзваш. Приплъзваш. Наш президент. Бутай напред. Бутай напред. Идеален си. Да взимате и дъно. Сега, дай, тук изтържи си ръчички. Направо, мама. Опа, качеле. Казах, леко ти го направи на извънземно. Абе, човек. Абе, човек. Едно приказване да го вършим. Сега, какъв капак ще му правим на този танцуващо гърне? Този сел, че... Са търкаляло по урва. Няма нищо, я. Я една снимка да ми направя. Айде, баби, гледай към мене. Айде, усмивки, чакай сега, че са. Ей, че са. Що така? Ще една снимка. Че мажа нещо.